Тук е, бе. Какво е? Състезание с коне сме стартирали с коне. 5 тоня. Evo ne nisam znao. Merđan. Evo imamo kilu, kao da je tendi. Kada ispravi za ovo? Куда изправи за лъв? Много предни нададе. Кой да бяга надляво? Все пак почнахте наляво. Долния ден спорих с вас, ама. Банги меса на широко да си. Яко ще си ги бие, бе. Вече има 1000 метра, кой ги спира? Те сме сега въртили в основа. Те да се пак усещаме. Аде бе, човек! Абе, няма получил чак. Сарчата лъга аз види. Яки куда е? Нахери гати. Сарчата лъга аз. Ей, баба, се кай да я канам чавал. Бегайте, бегайте. Бягайте на среди, шо. Делеске зори, бе! Ей, те се закачиха. Сега има шанс вече. Там да не развали. Оди, бе, оди, бе, оди, бе. Хайде, бе, давай, бе, човек. Пускай коня, бе! Чеки, отида канал, бе. Янко ще си ги бие. Янко е отзад, бе. Янко развали. Ти го удари там. Бе, базо. Ей, да отби, да отби. Да не мога те ще се бият сега, ще видиш. Те ще се скарат си. Защото се закачиха. Да бе. Е, да качиха го човека. Кого закачиха? Янко. Ала, тук да я опита, майка. Какво стана сега? То няма никакъв старт, бе. То не е свършила кушията. Не е свършила кушията.